Привет от мен, аз съм Кирил Йоев, а това е видео за Разбери Инфо, Joomla, в което ще поговоря за един компонент, разработен за Joomla, който се нарича AsiMailing, и в това видео ще поговоря за неговата Enterprise версия и за възможността да изпращаме автоматизирани съобщения на нашите потребители, след като те се регистрират в уебсайта ни. Ето един много прост пример, по който работи това нещо. Да речем, че имаме онлайн магазин и желаем всеки нов клиент, който се регистрира, да получава след седмица или след две седмици или след месец някакво автоматично съобщение, в което да му се предлага промоционална оферта. Вместо ние да си губим времето и ръчно да влизаме в системата, пък да въвеждаме данни на този потребител, негов имейл, да въвеждаме съобщение, което той да получи, цялото това нещо може да се автоматизира. И сега ще ви покажа как. За целта влизаме в админ панела на AsiMailing, след което отиваме, естествено, къде отиваме, на кампании и създаваме нова кампания. Кликвам върху бутона New, след което избирам име на съответната кампания, да кажем, тя ще носи името специални намаления. Кампанията ще бъде включена по подразбиране и автоматично ще бъде инициирана, когато потребителят направи регистрация в своя уебсайт. Сега кликвам на бутона за запис и кампанията вече е готова. Сега остава да създам съответните съобщения и да ги автоматизирам. Кликвам върху ето това плюсче. Тук въвеждам някакво заглавие, например, нещо от сорта на това е някакво автоматично съобщение. Тук отдолу ще въведа някакви неща. Това съобщение го копира в текстовата версия, защото някои имейли са по, как да кажа, по-капризни са. Сега ще си свърля някаква снимка. Всъщност не е желателно да сваляте снимки, ако нямате авторски права за тях. Това все пак е некомерциално видео, тъй че няма никакъв проблем, пък и водния знак си стои. Сега избирам снимката, която би трябвало да се е свалила някъде. Снимката вече избра за нашето съобщение и всеки човек, който се регистрира, ще получи ето това съобщение примерно 58 минути след своята регистрация. Записвам го. Така, съобщението вече е готово. Сега остава да добавя ново съобщение, което пък потребителят ще получи, кажем, 3 дни след регистрацията. И съобщението ще бъде следното. Тук просто ще напиша някакъв текст отново. Какъвто и да е той.
Сега няма да избирам снимка. Настрой това да се изпрати след 3 дни на абоната. Записвам. И ще добавя още едно съобщение. Просто ще си копирам това съобщение. Трети път. И потребителят ще настроя да го получи след 2 седмици. Така. Ето, това е много е просто. По този начин можем да създаваме собствени кампании чрез ASI emailing, за да ангажираме по-силно нашите потребители. Това беше моето видео за ASI emailing, Enterprise и кампаниите в него. Благодаря отново за гледането и ще се видим в следващото. Аз съм Кирил Йоев, това е Разбери Инфо. Чао, чао и до скоро!